Здравейте в блог серия, аз съм Rocket908 и днес реших да ви покажа в един як сървър Shell Arena. Значи това тук е спауна Warpgrad, имам и скайпа на сървъра Shell Arena-та. Да, ето ги правилата: не чупи, не моли оп, не моли за оп, не моли за гейм мод и не псувай. Кефете се. Значи, друго, какво да кажа, например, ето вижте тук стената на админите, на райкото. И така, значи сега тук ще ви покажа някои къщи. Мисля, ако мога влезна, защото не съм админ, но няма значение. Ето, тук си има хора даже. Значи отиваме на Warpgrad. Сега ще ви покажа града. Ето това е единият админ Еме, той ми е приятел, който е план 0878. Инфото тук няма нищо, както виждате. Така, гласа ми е изменен нарочно с Sony Vegas, защото не искам почти никой да чува нормалния ми глас. Ето тук са парцелите. Всеки парцел си струва отделно. За повече връзка питайте админите или както на Skype, Shell Arena. Това е. Всичко ще го има в описанието и така. Довиждане!